Знаете ли, че някои хора не могат да се оригват? Въздухът не може да се придвижи през горната част на хранопровода, обратно към устната кухина и после навън. Дори може да се чуят странни звуци, идващи от гърдите или от гърлото. Това рядко заболяване е описано за първи път преди повече от 30 години. Сложната медицинска диагноза е ретроградна крикофарингеална дисфункция. Дължи се на нарушено отпускане на горния сфинктер на хранопровода и може да е много неприятно. Сега белгийски лекари предлагат начин за поставяне на диагноза чрез специално изследване, наречено манометрия. При него се измерват наляганията в хранопровода чрез катетър, поставен през носа в хранопровода. Първо се провокира позив за оригване чрез бързо изпиване на 200 мл газирана вода. Резултатът от манометрията при хора, които нямат никакви оплаквания, изглежда по този начин, а при хора с ретроградна крикофарингеална дисфункция по съвсем различен начин. Лечението е чрез инжектиране в хранопровода на нашумелия напоследък ботулинов токсин – ботокс. Затова е важно диагнозата да се постави на време. Такива пациенти може да обикалят от лекар на лекар и да не им бъде поставена никаква диагноза, защото заболяването е рядко и много лекари дори не са чували за тази сложна диагноза – ретроградна крикофарингеална дисфункция. Дайте палец нагоре и споделете този клип, за да стигне до повече хора. И в България може да има такива пациенти и те да нямат поставена диагноза. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар, гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Последвайте ме в социалните мрежи и ми пишете. Благодаря ви за подкрепата и за това, че споделяте клиповете ми. Ще правя още от тях. До нови срещи!